Добре дошли в Properties in България, най-добрите имоти препродажба от англичани. Това е първият епизод на новата ни рубрика «Супер изгоден имот в 100 секунди». Днес ви предлагаме една луксозна напълно обзаведена вила-близнак в голф и спа комплекс Калина в Долна Баня. Комплексът разполага с два басейна с спасители, единият от които е детски. На разположение на почиващите има пул-бар, предлагат се чадъри и шезлонги. В комплекса има също така денонощна охрана, осигурява се контрол на достъпа, има охраняеми паркинги, включително непосредствено пред самия вход на вилата. С напълно южно изложение и е на два етажа, като предлага общо 91 квадратни метра разгърната застроена площ. В изключително добро състояние вилата практически не е използвана. Първи етаж, входно антре, хол, дневна с камина и кожена гарнитура, напълно оборудвана кухня и трапезария, туалетна, вътрешни стълби с вграден килер под тях. Втори етаж, две спални, всяка с балкон, единият гледа към басейните, а другият към паркинга пред входа на вилата. Има баня с туалетна, с луксозна хидромасажна душ, кабина с джет, подови настилки, иглолистно дюшеме и гранитогрес. Вътрешни врати от иглолистно дърво. Отоплението на имота, електрически радиатори с терморегулатори във всяка стая, бойлери в баните. Имотът се продава заедно с 213 квадратни метра земя в идеални части от общия парцел на комплекса. Много подходяща инвестиция, има опция за отдаване под наем на хотелски начала и осигуряване на висока рентабилност. Този и още много други качествени и изключително изгодни имоти ще намерите на сайта ни properties in bulgaria.com, най-добрите имоти препродажба от англичани.